Черният петък е едно от най-очакваните и популярни търговски събития в годината. Този ден е известен с отличните отстъпки, които предлага, а с приближаването на коледните празници той става предпочитан момент за пазаруване на различни продукти, особено в категорията на бяла и черна техника. В Зора този ексклузивен вид промоции се нарича опасно падащи цени или 500 причини да бъдеш онлайн. Това са невероятни предложения, които привличат вниманието на множество клиенти. Кога ще се проведе черен петък в Зора през 2023 година? По дефиниция черният петък е последният петък от месец ноември. Тази година това е 24 ноември 2023 година. Въпреки това много търговци подраняват. Миналата година черният петък се падаше на 25 ноември, а от Зора и много други търговци го проведоха седмица по-рано, а именно в периода 17-21 ноември, чрез кампанията Опасно падащи цени. Предстои да разберем кога ще бъде точната дата, която ще бъде обявена в сайта ни promobroshura.com, но прогнозите са, че кампанията Черен петък 2023 година в Зора ще обхване или 24 ноември, или предходният на него петък, който се пада 17 ноември 2023 година.